Митко! Ух! Ставай! Не дей да си при лиличката, моля ти се. Хайде, не говори. Митко, ела тука! Митко! Тука бързо! Страшно ли е, мамо, кучето? Не, няма да ходиш при него, не. Не, Митко! Остави... Ще видя майка ми, ама то Бе, не дей така, бе, мамо. Оп, вставай. Мити, не дей, мамо, с бакука да си играеш. Митко, не с бакука. Виж къде са гълъбите, мамо, айде. Става. Не там. Ела тука. Митко. Мале, Таня как крещи. Ела тука, мамо, ела. Не го пъсти за ръката. Мине му ръцете, за да може едната като се умори, другата как върви нагоре. Мити. Ела, мамо, ела.